Президентът на Словакия връчи мандат за съставане на правителство на лидера на партията, победител на парламентарните избори. Бившият министр-председател популист Роберт Фицо и неговата ляво-центриска партия Смер получиха 22,9% от гласовете на вота. Тя ще има 42 депутати в 150 местния парламент. Ако успее, 59-годишният Фицо ще стане министр-председател за четвърти път. В телевизионно обращение президентът Зузана Чапутова подчерта, че новото правителство ще трябва да служи на всички граждани. Наближащи дни буду часом политическия рок Предстоящите дни ще бъдат време на политически преговори между политическите партии, но също и между мен и партийните лидери. В същото време предстоящите дни ще покажат кои партии могат да намерят мнозинство в парламента, което да подкрепи тяхната коалиция. Новото правителство винаги ще представлява определен спектър от убеждения, волята на останалите се представлява от опозиционните партии. Ето защо ролята на опозиционните партии не приключва с формирането на правителството, точно обратното. Те трябва да упражняват контрол върху правителството и други жизнено важни институции. Фицо не веднъж е нападал президента Чапутова, обвинявайки е, че американски агенти служи на чужди интереси, заради което тя е завела дело срещу него. Евентуални партньори на СМЕР за коалиция са лявата партия Глас на Петър Пелегрини, който се раздели с Фицо преди три години, както и националистическата словашка национална партия. Фицо обеща да отегли военната подкрепа на Словакия за Украина, и победата му може да доведе до допълнително напрежение в Европейския съюз и НАТО.